Представи си Коледа, при която всяка спирка е коледно чудо. При това само за 435 лева с Джипи Травел. На 24 декември тръгване от София към приказен Охрид. Град, който винаги блести като приказна коледна елха. Спираме в скалната църква Света Богородица в Калище. После в Струга, там където Църни Дрин се ражда от езерото. В Охрид ни очаква настаняване в 4-звезден хотел. Празнично настроение и магията на биляйните извори. На Коледа ще посетим манастира Свети Наум, музея на водата и ще се потопим в красотата на Стария град. А вечерта е коледна приказка с неограничено количество напитки и празнична вечеря. Последния ден Скопие, пълен със светлини, история и празнична атмосфера. А цената включва 2 нощувки с закуски, вечеря, празнична вечеря с напитки, екскурзовод и много приятни емоции. Не изпускайте това коледно приключение с Джипи Травел в Охрид.